Днес, 4 февруари, се навършват 146 години от рождението на Георги Делчев, апостол и стратег на националното освободително движение на българите от Македония и Одринско, главен организатор на комитетската дейност и на въоръжената борба за освобождението на българите, останали под властта на султана, учител, комита, воевода. Всичко това е Гоце Делчев. Революционерът, израсъл с подвига на героите на априлското въстание, с разказите за Левски, Ботев, Раковски. Революционерът, възкресил и повторил революционната организационна структура, изградена от Левски 30 години по-рано в българските земи, върнати на Турция по силата на Берлинския конгрес. Революционерът, който на практика доказва, че заедно с Левски принадлежат на един народ, на една национална идея, на един стремеж към национално освобождение и обединение. Затова не можем и за миг да си позволим да поставим под съмнение или да помислим какъв е бил по народност Гоце, защото това означава да поставим под съмнение каква е била националната идентичност на апостола Васил Левски. И двамата са били обречени да бъдат големи българи. Затова единият, Левски, казва така: кажи ти моите и аз твоите кривици, па да се поправиме и да си вървим едно, ако ще бъдем хора. Другият, Гоце, ще допише 30 години по-късно: отцепленията и разцепленията никак да не ни плашат. Действително жалко е, но що можем да правим, когато сме си българи и всички страдаме от една обща болест? Ако тая болест не съществуваше, в нашите прадеди, в които е наследство и в нас, нямаше да попаднат от грозния скиптър на турските султани. В своята цялостна дейност Делчев смята, че освобождението на Македония лежи във вътрешното въстание. Който мисли друго яче да освободи Македония, той лъже и себе си, и другите. В проекта Устава на Българската революционна организация Левски през 1871 година пише, че свободата ще се постигне, като с една обща революция се направи коренно преобразование на сегашната държавно деспотство, тиранска система и се замени с демократична република. Очевидно е, че освен общата национална идея, към която принадлежат, двамата се ръководят и имат обща национална философия. Затова не трябва да ни учудва, че Гоце повтаря не само организационната структура на Левски, но и наследява и знанието апостол, заедно с песните, в които го възпява народа ни. Този народ, който за миг не се е замислял и не е поставил под съмнение дали е еднакъв на цялата територия на родината ни. Прекланяйки се пред подвига и саможертвата на Гоце Делчев в деня на неговото рождение, ние ясно трябва да си даваме сметка на естеството на неговото човешко и обществено светоусещане. Делчев никога не събира насилствено пари за организацията като касиер или счетоводител, с изключение на откупа за отвличането на Минстоун от групата на Христо Чернопеев. Гоце никога не е претендирал за създател на Четнически институт в борбата за свободата на Македония и Одринско.